Здравейте хора, тук е Митката ВГ с GSAMAN 888 и днеска ще играеме Ще играем Супер Пейнтинг. някаква игра, която че не харесвам. Не, че не харесвам, просто Супер Пейнтинг. Митката я пожела. Значи няма да снимаме много дълги клипове, сигурно най-дългия ще е 5 минути. Може би по-дълги, не знам. Платим си. Фрост, син. Добре си. Окей. Така. Сега да избера машинка. Сабскрайбвайте, лайквайте. Лайквайте за подарък на Бошко. Може тези 4 епизода, които сме снимали, аз снимах един сам. Снимах този е третия с Митката, тъй че може да го видите. Митка тук направо ще кътна. Добре, като почнем ще пусна. Айде, чао. И сега почваме, точно пред почването сме. Тук има Митката БГ. Ето го там, въгъла. И ни пожелайте късмет, нищо не може да ни го кажете. По-натам може да стримваме, не сме сигурни. Решени сме да стримваме, ама ни трябват малко повече хора. Това трябва да знаете. Мен има такова доста. Малко повече хора. Ако ти трябва помощ, ще да ти помогна. Просто съм в много трудна ситуация. Бия само един и ми лагна. Който е утра. Убих го. Не съм аз, не знам да го убих. Той ми се живи. Ока, там има един. Така, не малко сърца. Полшенка. По-скоро вода е. Май съм умрял, не съм сигурен. Лагва ми. Да, мисля, че съм умрял, Митка. Жив ли съм? Не знам. На мен ми лагва. Не си виждам трупа. Да съм умрял след това. Да. Не, жив съм. Много сърца. Каза се Уеб, извинете, тук е един странен приятел. Амен. Кой ядна бе, Митка? Да, разбрах, никой не си ядна. Как си? Явно не ме чувам. Добре, ще играме ли още някъде? Ти просто си? Стой, мен ме кикна. Направо ще почне нов